Здравейте, моето име е Светослав и в следващото видео ще ви покажа приложението, което разработих за курса Windows 8 Store приложение с XAML. Името на моето приложение е Бирите в България, което показва списък с най-разпространените бири в страната ни, като информацията се черпи от интернет и съответно подлежи на обновяване и разширяване самия списък. Разделил съм бирите в две групи според вида им, от това дали са светли или тъмни. От тази страница директно може да достъпите информацията за дадена бира или ако желаете, първо може да видите информацията за вида й, като с няколко изречения съм го описал. И от тук също има списък с бирите, които принадлежат към този вид. И вече може да отидете и да видите конкретна информация за дадена бира. Като информация съм включил изображение на бутилката и производителя за България, алкохолността и процент и кратко описание с няколко изречения, което описва бирата. От тук може да навигирате също между отделните бири, не е нужно да се връщате назад. Може да разглеждате бирите в групата. Също така, за дадена бира може да споделите информацията за нея, ако желаете. И също така, в началното меню, понеже списъка подлежи на обновяване, ако желаете, можете да търсите конкретна бира по име, като резултат ще ви излезат всички бири, които в името си съдържат търсената дума. С няколко думи, това е приложението, което разработих. Надявам се да ви е харесало.